Здравейте, фенове на Мафия 2. Това е Joss Adventures. И сега продължаваме с тази мисия, която се нарича състезание по магистралата. Highway Racing. Бях се взял моята кола там, тунингованата бялата, но се оказа излишна. Защото тук е една уж по-бърза. Предполагам, че е по-бърза. И така, сега трябва да взема място на началото на това състезание. Това е състезание с контролни точки, като главното място, където ще карам, е магистралата. Така, сега започвам. Тук точките трябва да се броят. Така, втора контролна точка е мината. Като трябва да знаете, че един челен сблъсък, примерно, е сигурна смърт. Или да бъсте някой от зад сета или в стена, примерно. Така, по тази магистрала, в принцип, сме минавали. Ето е третата контролна точка. Вау, колко много точки направихме тук. Така, сега продължаваме. Не вярвам, често казано, тъй като не съм чак толкова добър шофьор да направя кой знае колко точки. Тук, ако се сещате с таксито, как бяхме паднали в 14-та глава, ако не се върши или 13-та, беше много забавно. Сега тук колко точки ще взема. Ако са към 200, мисля, че ще е добре. Ако имаше бързо запаметяване, ще да е много добре. Ох, тук избегнах сблъсък, след това съвсем лекичко се чукнах в стената. Пета контролна точка, вече е мината. Това се е направо като Need for Speed. Така, блъснах се. На жалост. Не знам дали ми ги зачета точките. Още една полицейска кола. На жалост. Тук как лесно мога да се изхвърчи само, като знам. Падна ми таза. Заден ляв. Мисля, че то годе се справим добре. Запазвам тук точките. Не знам дали има нещо като комбо, като последователни действия, които да ви носят повече точки, след като бъдат извършени едно след друго. Така, излизаме от магистралата вече. Още 525 точки някъде. Оф, тук щях да умра. Така, седма контролна точка е мината вече. Като остава още половината от времето, което е, така че мисля, че съвсем спокойно, дори да не карам на максимум, мога да мина тази мисия, да. Значи ляв горен и заден ляв и всъщност всички тасове са ми избягали от гумите. Трябва концентрация, затова гледам да не коментирам в момента. Защото ако се блъсна някъде, е край. Кой знае къде на майната си ще е безопасната зона. А
ако някой гледа за пръв път такива клипове, има предвид на Mafia 2 Jaws Adventures, безопасната зона е място, където трябва да завършите мисията, след като сте изпълнили там задачата. Така. Хе-хе. Добър, значи тук е завой, така. Това не е ли оная кола, дето бяхме открадане? Само че Чарлито да е... Тунингова още. Така, 9 контролни точки, остана още една само. И минава мисията, 3/4 от времето свърши, сега... Не знам колко е далеч, не е чак толкова далеч, но все пак ще побързам, защото... В крайна сметка... Не се знае къде тая е безопасна зона. Макар че не съм карал кой знае колко бавно. Сега трябва да паркирам колата в гаража, не е чак толкова далеч той. Но все пак трябва да стигна бързо до него, защото това е гадното, че почвате мисията от начало. Не. Така. Това е една от най-дългите мисии, обаче беше по-приятно от другите, все пак. Добре, защо сега така става, не мога да разбера. Ето го гаража, ще паркирам колата и до следващата мисия! Yeah! D! Awesome! I came to pay to play! There's a price to pay! Time for you to get down on your knees!